Здравейте, приятели! Това е осмото обучително видео от безплатната образователна кампания Интернет за всички 55+, на А1 България, изпълнявана в партньорство с Асоциация съвременни читалища. Целта на видеото е да придобиете знания относно функциите на приложенията за създаване на бележки и как се използват възможностите, които те предоставят. Тези приложения ни помагат при създаването, управлението и използването на бележките ни. Налични са много безплатни приложения за бележки за телефони с операционна система Android, но в това видео ще се запознаем по-подробно с създаденото от Google приложение Бележки в Keep. Ако не намираме иконката му, може би то не е инсталирано. Как се инсталират приложения бе разгледано във второто видео от поредицата, към което можем да се върнем и да си припомним. Когато стартираме приложението, ще видим в долния десен ъгъл цветен символ плюс. И ако го докоснем, ще създадем нова бележка. За всяка бележка можем да въведем заглавие и текст. Възможно е да добавим и снимка чрез докосване на бутончето с символ плюс под бележката вляво, като можем да добавим снимка, направена в момента или такава, която е предварително заснета. От същото място се добавя и чертеж или записки, които си водим чрез писане по екрана на устройството ни. Ако преценим, че искаме текста на бележката да представлява списък, например списък за пазаруване, можем да изберем опцията «Квадратчета за отметка». И тогава имаме възможност да отбелязваме като отметнати позициите от списъка. Ако докоснем иконката с форма на палитра в долния ляв ъгъл имаме възможност да зададем цвят или картинка за фон на нашата бележка. Можем да групираме и намираме по-лесно нашите бележки, ако им присвоим етикет чрез докосване на трите вертикални точки в долния десен ъгъл. От същото място е възможно да добавим някой наш познат, който да вижда и редактира бележката ни. Можем да я споделим чрез друго приложение, да направим нейно копие или да я изтрием. Ако искаме да закачим нашата бележка най-отгоре на списъка с бележки, трябва да докоснем символа за гавърче горе в дясно. Чрез докосване на камбанката до него задаваме напомняне за тази бележка. Напомнянето може да е свързано с определен час, но може да е свързано и с мястото, на което искаме да ни бъде напомнено. Например, да зададем напомняне за списъка ни за пазаруване, когато стигнем в магазина, от който ще пазаруваме. Когато приключим с редактирането на нашата бележка, е достатъчно да докоснем стрелката наляво, за да се върнем към списъка с бележки. Ако имаме интернет на устройството, бележката автоматично ще се запомни в нашия потребителски профил в интернет и в последствие ще можем да я видим и през браузъра на компютъра си. В списъка с бележки най-отгоре се появяват тези, които са закачени и последно редактирани. Ако докоснем полето за търсене най-отгоре, може да търсим нашите бележки по текст, вид, етикет и други характеристики. Това видео накратко ви запознахме с базовите функции на приложението Бележки в Киев. Ако имате нужда да преговорите урока, винаги може да върнете видеото и да го гледате отново. Когато сте уверени в знанията си, не забравяйте да попълните теста в книжката, която ви дадоха в читалището. Когато попълните целият тест, Откъснете страницата и я оставете на библиотекаря. Така ще ни помогнете да разберем, че сте научили нещо ново от обучителната програма на А1 и сме ви били полезни. А ако искате да спечелите награда, таблет от А1, раници, слушалки или комплект рекламни материали, не забравяйте да напишете името си върху отрязъка с теста, за да участвате в Томбола след 10 ноември 2022 година.